Здравейте, възлюбени на Бога! Аз съм Бони и следва да ви покажем един филм, проект на младежите от Църква Еклесия. Ще ви покажем история как, когато си мислим, че някой е неподкрепящ, егоистичен и непокорен, може причината да е съвсем малка, но с помощта на Божието Слово и любов да обърнем ситуацията. Понякога е нужно да изслушаме човек, не знаем какво преживява, докато не попитаме, а най-лесно се правят грешни изводи. В следващите минути предстои да ви покажем измислено семейство, но често срещана ситуация. Те ще ви разкажат история как може човек лесно да бъде подведен и да попадне в капана на неприятеля. Гледай и помисли, бил ли си някога в подобна ситуация? Ако не си, слава на Бога, но ако си, време е да се събудиш. Приятно гледане! Деца, ставайте, ще закъснем за църква. Оф, стига какво се крещяваме, дори в неделя не може да се наспим. Цяла седмица тичаме. Мамо, ние се ходим или? Ами, не, не ще пропуснем. Има много работа за вършене. Трябва да чистя, приготвя и прането трябва да слуша. Аз ставам. Мама, казвам, ще останеме. А, добре. Деца, айде да закусваме. И какво? Няма да ходиш на църква? Ами, просто няма да успея. Имам много завършени вкъщи и след обяд съм и на мини джоб. Просто нямам шанс, няма да стане. Добре де, до кога сте оправдани? Винаги намираш причина. Неделя, кой ходи днеска на работа? Всеки ходи на църква. И с този мини джоб казах ти, спри вече, нямаме нужда. Писам и да съм само в църквата. Съжалявам. Аз тръгвам. Бог да ви благославя, радвам се за всички, които виждам. Виждам
всички ви. Господ е тук преди вас и ви очаква. И вярвайте, че за да сте тук, това е плана на Бога. И ние всеки път се молиме, Господи, докосни тия хора, които се колебаят дали да дойдат. Знам, че сред вас има хора, които се колебаяха днес да идват ли или не. И има такива, Бог ми казва, че има такива, но ще ви кажа, че Святия Дух е този, който ви е казал да тръгнете. И чакай аз. Банка ли бързаше, брат? Остан. Не ми, какво ти кажа, брат? Съкрушен съм. Лили, къде е? Защо си пак сам тук? Болна ли е? Станало ли е нещо? Ами, жена ми от толкова време няма желание да ходи на църква. Идва, когато не е планувала нищо и просто решава, че няма какво да прави. Вижда ме вкъщи да се моли, да чете Библията, но стане ли въпрос за църквата, веднага изкачват ангажименти. На какво може да се дължи това? Да не биде обидена. Не. Просто аз си мисля, че не иска да поема отговорност, свързана с църквата. Може би да не е готова. Ще се молим за него. Бог да ѝ говори. Да я върне с любовта си. Аз вярвам, че Бог ще подреди нещата. Благодаря ви. Молете се за нас. Повече не мога да се продължи така. Бог да ми даде думи, с които да докосна. Не искам да имам проблем помежду ни, но ако се продължи така, ще се даде. Ми аз ще тръгвам, братле, защото ме чака да обядам. Добре, брат. Ще се чуем. Звънкайте. И не се притесняй, Бог е в контрол. Кажи на Лили да ми звънне. Добре. И така свърши поредната служба на Наско без съпругата му. По някой път по-слабия отпада, но затова сме двама. Когато единия падне, другия да го вдигне. Нека да видим Бог каква мъдрост реши да даде на Наско. Господи, какво се случва? Как да постъпя? Аз ли греша някъде? Защо не успявам да управлявам семейството си? Чувствам се насърчен, но и объркан. Да говоря ли? Господи, дай ми знак. В Тебе оплуванието ми. Говорим. Не се бой. Господ е с теб. Ти говори. Кой си ти? Аз съм Божия пратеник.
беше службата. Еми добре, слава на Бога. Словото беше много насърчително. Ще обядваме? Да. И между другото бих се да се поговорим. Да, ще обядваме и ще се поговорим. Знаеш ли, държа на семейството ни и не бих искал да имам проблем между нас. Аз взех решение за нашето семейство. Библията ни казва, че главата на мъжът е Христос, а главата на жената е мъжът ти. И аз като глава на това семейство решавам, че аз и моя дом ще служим на Бога. Не знам каква е причината ти да не ме подкрепя в служение, но мисля, че след като сме на плод, трябва да сме заедно. Искам аз и моя дом да се спасим. Съгласна ли си? То аз съм съгласна, но се страхувам да не направя грешка. Страхувам се да нося отговорност пред хората. Това е лъжа на дявола. Държи те далеч от църквата, за да не служиш на Бог. Ти си добродетелна жена, мъдра си, съграда са думата си. Не бива така да позволяваш неприятеля да те манипулира. Наистина, сега като ми казваш тези неща, се усещам колко глупаво постъпих. И наистина, нека Бог да е между нас, защото тройното въже не се къса скоро. Аз обичам Бог, но просто оставих дявол да ме излъже. Чрез хваление ти влизаш в Божите дворове. За да отидеш в Неговото присъствие, има път, по който трябва да минеш. И началото е хвалението. Хвалението са неговите дворове. И когато стигнеш вече да му се покланяш, ти влизаш в неговата стаичка, така казано. Света е свети, където Бог обитава, където се срещаш лице в лице от Господа. Бог иска днес да те срещне. Бог иска днес да види твоите прекрасни очи, да има зрителен контакт с тебе, да каже: дете мое, обичам те. Кажи какво искаш. Бог иска сърцето ти днес. Бог иска твоето внимание днес. Защото Бог видя семейството, видя ги двама, мъж и жена, една плът. Подкрепяйте, обичайте и прощавайте така, както е и волята на Исус Христос. Честито Възкресение Христово, бъдете благословени. Амин.